Pas suçu o sorry. Espera, evet var jump bomba zaman lazım. Jump bomba. И здравейте, YouTube! Аз съм Дули, а вие сте в нашата рубрика Дай 5. Дай 5 на гостите са ни, както знаете, имаме си цяла седмица, имаме първо интервю с тия хора, после имаме реакция, а сега е време да чуем техните 5 любими български песни. Така че представям ви Торино и Пашата! Дум-дум-дум-дум! Това е страна! Какво става, бичаги? Нищо, бичаги. До сега се хилихме на това, да видим сега тук какво ще направим. Идеята е следната. 5 песни, ми казвате, може две ти, една, не си реги разделите. Примерно, да видим как ще се скарам. Да видим как ще скарате. Добре, да, това ми е идеята. Да. Искам да живнете малко. Че не сме се карали отдавна. Не през звука съдбата. 5 песни, които са ви повлияли по някакъв начин. 5 песни, които са ви любими. Примерно, БГ-те могат да са стари, някакви, които са ви накарали да правите музика, може да са някаква любима песен, която ви е разчувствала нещо, може да е актуална песен в момента, едно ви кефи. Просто искаме да дадем на хората, които ви харесват, 5-те ваши готини любими песни. Искаме да ви кажем, че важните решения в живота си ги вземаме така, играем камък, ножица, хартия, аз съм едното, той е друго, който спечели, така решение. Много яко, някакво сме сериозно. За решение, брат. За решение. Камък, ножица, хартия, раз, два, три! Айде! King Size за нея, тъй като тази надявах се да я кажеш, брат. Тая песен ни събра. Лично аз съм преживял много жени с нея. Абсолютно, да. 100% я знаеш някак. Да. Тия, които не се слушали, защо трябва да я видят и как ти е повлияла на тебе? Брутална лирика. Нали? Мога да опиша само по този начин. Всеки, който има възможност да я чуе някакво друго. Всички имат възможност да я чуят. Да. Просто истински докосваща песен. Да. Добре, тази песен ви е събрала по някакъв начин. Да. Това искам да разбера сега, най-накрая нещо да кажете, ми кажете и аз да го разбера един път. Всъщност отидах при душето тогава и му казах, братле, трябва да възродим една песен. И той ми каза, добре, правим го. Кажи коя. Пуснах му, той се влюби също в нея. И всъщност на тази песен влявахме за първи път двамата в студиото. Той тогава ми каза, аз няма да я направя, ти ще влезеш на втори куплет. За това става въпрос. Е, сега разбрах. Това е песента, за която става въпрос, който той трябва да влезе. Той го казва да влезе на втори куплет. Той не е искал да влезе. Вика, ти мама, не, това не е добре. И накрая, какво? Първи във всички чартове и в тренингите. А, браво за вас, видя ли? Така, за нея това беше Торино и Пашата песен номер 1. Преди момчета измислят коя е следващата песен, може да натиснете бутона subscribe, който се намира в десния ъгъл, защото карварката взема левия на Мати и той от тогава реве и не мога да се успокои. Чакай, че ти ме изпревари с такава по-нежна песен, защото аз си бях наумил да кажа. Ама не казваме пък, каквото ще стане песента е на Авеню и се казва Бягство. Оооо, добре. Няма как да чуеш тази песен и да останеш безразличен към нея. Да, тази песен, която... Интересува ме тебе, как, на теб как ти я повлява. Силно ми повлява, силно емоционално. Любима наша песен с една девойка. А, така да е, това е. Заради това така ми е на сърцето тази песен, много я обичам. Песента. Да. Не, давай. И да, и затова си избрах нея. Повлява ли ти, примерно, като си е слушал тази песен, си е послушал при много време? Казал ли си някой ден искам да правя, аз да направя една така любовна песен? Ми честно казвам, не. В интерес на истината, тя се уникална сама по себе си и се ме е докоснала по начин, по който само тя си може така. Да. Не съм се старал да правим подобна песен или нещо, което е близко и прилича на нея. Ние сме с себе си и си правим това, което ни харесва и това, което обичаме. И нашите хора си го усещат по нашия начин. Аз съм усетил техния. Това лято толкова сме пяли тая песен, че просто по колите, докато пътуваме. Да. Това беше Торино и Пашата песен номер 2. Продължаваме към песен номер 3. Ти не знам дали си слушал тая песен. А да ви. А пък на тези 100% съм ти я пускал. Деню с Тайфата. Когато чух този тон, с бандата решихме да си направим купон. Да. Грабнах микрофон и проблемите от детайли станаха фон. Мале, това го изрежете.
Е, брат, искам да видиш клипа. Поето? Преди колко години е качен и какво пише отдолу това. Аз съм го качвал, брато. Ти си го качвал? Аз съм го качвал. Поздрави за всички веселяци от чай, павката. Чай само да го пусна. Съка 8-8 къса бях скейтър едно време. Това кога е си го качвал, бе, брат? Е, виж преди колко години само е. Само да покажа. Опа, само виж. Поздрав за всички веселяци от павката. Така е. Е, ма това твой канал е някакво? Мое, бе, брат. Е, къв канал, брат, ли? Аз съм бил скейтър 8 година. 2008. 20 сабскрайбър? 21. Съкъл. В Замунда съм още така. Съкъл 8-8 къса. Паролата ми е Габи, не. Окей. Okay. Аз имам един много интересен въпрос. Как си успял да го направиш това? Е, да, това човек, е много... това беше с една програмка. Чай се слезна малко да мога да виждат хората какво си говорят. Не мога да седете с косъм. Ама, да, аз не мога повярвам, че това е излезна, човек. Ти излезна на трето място, човек, даже, да, като напишеш, напишеш само песен. Погледане има. 44 000 587. Уау, уау, я. Не взем зъна на самото да го монетизирам. Давай ти гледай тяхното си официалната е 38, брат. Абе, те си окачили. Да, това ти е 44. Кажи ми за песента. Мой човек, аз на какъвто и банкет не сме с моите приятели, вери, ако не е пусна тази песен, само не съм бил на банкет. Ага. Банкетна ти е, да. Много докосваща песен, много докосваща за всички приятели. Поздрав, чуйте. Трето място. Ама учител. Е за това да стане нещо. Окей, това беше песен номер 3. Продължавате тъде към песен номер 4. Любимата песен на Тори Ленс номер 4. Ти си въртле? Деди Янки. Опа! Газолина, бе. Нали, газолина. Или както си искате, така го наричайте. Да. Ще изчакам. Това е... Любими български песни каза. Хале, бе. Аз да си избирам. Пет любими български песни. Дай пет. Приятели. Графа. На графа и... Графа. Приятели, не за винаги. Заедно. Не, бе, приятели. Да бъдем заедно. Заедно. Да бъдем с теб едно. По-добри. Да. Е, това ли е? Не. Приятели за... Иди за Амет, бърто. Приятели, пиш ли за Амет? Има ли човек приятели? Добре, тая? Да. Окей, okay. Що тая? Защото е уникално. Много изчерпателно това, много яко. Да, готови сме, гаси камерата да продължаваме. Текст, музика, текст, аранжимент, клип. Всичко е на ниво. Емоцията е брутална в тая песен. Аз на заедно настръхвам всеки път, бе. Заедно има брутално послание. Това е малко по-слабо на мен от това. Заедно виж, също е много силно. Но заедно на мен ми е по... Ти сигурен ли, че не искаш да кажеш заедно? Тази е по-яка, в смисъл текстът е по-хубав. На тази ти е по-як текст. Това беше песен номер 4, аз не разбрах що, но отиваме към песен номер 5. Не знаят кога ще кажа. С какво те събуждам, бе? Ти с комата бъдеш. Ема тя не е българ, не е българ. С когото събуждам. Това не е хубаво въпрос. Любима наша песен. Обща е тая. О, супер, виж, ние казат, че другия казат. Той се чуди, той не го казва. Той ме се бях надъхал. Чакай, сега се сетя за нещо много интересно. Да. Седем бели ес клас. Деши да виж. Белес класи на Джамайката е песента. Можеш, както виждате отзади на фона S класа. Това е за всички хора, които... Давай. Седем Белес класи, подарих ти мила. Ще я чуй след малко. Добре, що тая? Тая е Росо Мейка. Не се прави, че не слушаш такава музика. Като допреди малко ми пя твоята панамера, ах. Челгиката на Джамайка. Това ли съм пял, деса? Пя. Е, признай си. Въобще не знам за какво говориш. Признай си. Не си готов. Признавам си, не съм да бях готов за това. Кажи ми защо тогава, защо му измътваш тази песен сега? Защо аз не знам тази СНБ деска? Честно казвам си, нямам идея, брат. Така ми изкочи в главата тази песен. Просто така ми идея, да. Удари ме като гръм от ясно небе.
И викам... Това е. Седем бели S-класи. Какво да ви кажа, хора? Та, пеете ли по участие седем бели S-класи? Не. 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 Убеден. Исках, ама нямах желание. Добре, ако, виж сега, ако отиме на банкет заедно, няма да карате матия, пускат такива работи, нали? Със сигурност. Не само... Това матча на изненада някой. Със целия белия изглед. Само искам да видите. Давай, вече няма. Една от най-хубавите песен през живота ми. Една от най-хубавите песен през живота му. Така. Му. И сега те дава най-хубавите песен през живота му. И сега по-долния коментар. Mercedes S-Classes are beautiful cars. Край му чуете. Не, патронска песен. Ако чуете това песен, това е патронска песен. Песента на Джамайката 7 бели S-клас има коментар от Дейвид Ермингтън и е написал Mercedes S-Classes are beautiful cars. Вие просто не сте готови и не сте за тая игра. Пазари тъмно. Джамайка номер едно. Нали искахте да ви обясним за песента? Ето, да. Е, сега вече разбрах. Окей. Okay. Окей, okay, това бяха петте любими песни на Торино и Пашата, а сега остават те да закрият, аз съм Маха. Ние сме Торино и Пашата. Ние сме Дули и Мати. И... Ние сме Тори Ленинс и Пъв Деди. Вие бяхте с уникалната рубрика Дай Пет. Това бяха петте любими наши песни. Абонирайте се за момчетата и... Особено последната. Абонирайте се за Дули и Мати. Абонирайте се за Kings Records. И какво? И ти не знаеш какво? И аз не знам, затова ти го подадох ти да го измислиш. Ама не го измислиш. Това винаги така, бъде. Към банката е отдясно, да не е отляво. Краварката. Готови ли? Краварката е била в левия. Е, но то се пада там. Чао. Там е ляво. Айде, бата. Чао. Чао. Ще се видим. Благодарим ви, че ни гледахте. Ние бяхме Торино и Пашата. Пожелаваме ви хубав и усмихнат ден. А пък ако е вечер, хубава вечер. Айде. Имаме ли го? Да. Аз мисля, ако